Така. Днешният ми събеседник е Момчил Инджов, известен български журналист, в момента кореспондент на Клуб Z в Брюксел. Здравей! Здравей! Момчиле, ти имаш една много интересна история, която така хората, колегите, на които си я разказвала, я знаят и много се забавляват с нея, ти писа и за нея, но е много интересно да я чуем от първо лице. Става въпрос за убийството на известния подземен бос Поли Пантев през 2001 година, когато то се случи на остров Аруба и ти веднага след това замина за остров Аруба и имаше много интересни приключения там. Били Безспорно. Да. Първо, защо ти привлече вниманието това убийство? Сега, то привлече вниманието не е точно на медията, в която работих, не е моето, нали? Всички български медии се заинтересуваха, защото всички знаят кой беше Поли Пантев. Няколко месеца по-рано, ако си спомняш, имаше даже опит за неговото убийство и то фанаха даже гранатомет в София. Имаш такива. Даже мисля, че някой се изриви в стаята си в хотела. Точно майче тези, които искаха да го убият, се взривиха в стаята си в хотела или нещо такова. Поне внимание. Да, и разбира се, като съобщиха първо, като стана убийството в хотела, първо, че по принцип е нещо извънредно убийство в туристически хотел в страна като Аруба. Бързам да кажа, да направя едно уточнение. Аруба не е типична латиноамериканска карибска страна. Аруба е отвъд морска територия на Холандия. Тя се управлява от Холандия. Нейният държавен глава е холандската кралица и тя си има свое правителство, но то в голяма степен се подчинява на Холандия. Там важат европейските закони, т.е. холандските, и дори гражданите на Аруба са граждани на Холандия. Те имат холандски паспорти, не арубски. Така че ето бързам да кажа за какво става дума. Тоест не е третия свят. Не е третия свят. Не. Едно е да стане убийство в, да речем, Хаити или Доминиканската република, съвсем друго е на холандска отвъдморска територия като Аруба. И разбира се, че привлече вниманието и особено на българските медии, когато съобщиха, че е българин. Аз си спомням от самото начало съобщаваха, че е българин. Даже го объркаха. Първо съобщиха, ако не се лъжа, че вашия пловдивският човек Христо Данов. Мисля, че така беше. И после вече стана ясно, че е Пантю Пантев, попрякор Поли Пантев, така нататък. По това време работих в Вестник Труд и няколко дни, не веднага, 4-5 дена по-късно, беше казано, че ще заминава човек за Аруба и бе решено този човек да бъда аз. От 24 часа също замина човек, 1-2 дни след мен, Христо Кьосев, колегата. Даже се засякохме там и заедно си прекарахме няколко интересни. Но разбира се и много работа, защото в крайна сметка аз самият винаги съм обичал така да действам на терен. Не съм го разглеждал това като почивка. Естествено, че си изкъпахме на карибските плажове, няма такива. Но и но предимно сме работили. Ходили сме там да работим, а не да се веселим. Още повече, че там цените са доста солени. Това е един туристически рай. С няколко думи да кажем кой е Поли Пантев. Пантю Пантев, известен като Поли Пантев, един от основателите на ВИС и след това на СИК, за когото се говореше, че се занимава с търговия с наркотици. Известен подземен бос, много често смятан за мозък на много от сделките на ВИС и на СИК. И той отива в Аруба с манекенка, приятелка и там е застрелян в хотела. И ти отиваш там. Какво се случи, когато пристигна? Беше много нелеп. Започвам от самото начало. Първо, самият аз, всички знаете, че и ти знаеш също, че съм малко чалнат на тема футбол и най-вече ЦСКА. И бях помолил колегите от спортния отдел да предадат на рецепцията в хотела. Бях им оставил телефона на хотела. Да ми, докато летя, ЦСКА играл този матч. Сега колегата Станил Йотов даже е проверил, се оказало, че са играли с Ботев Пловдив. Това бях забравил естествено. Толкова, че са завършили ЦСКА и пристигам аз в хотела. Да довърша приказката за скъпите цени. Това беше възможно най-евтиният хотел в Аруба. 180 евро на вечер. И това е преди 19 години. 20. И 20 години. Да, 20 като имаш предвид, че по командировъчни за Западна Европа в Европейския съюз една нощувка е 130 евро.
Ето на Аруба е 180, при това най-ефтиния хотел, но това е туристически остров. Този остров живее от туризъм и от туризъм и от рафиниране на петрол и от десалинизация на морска вода. От това живее този остров и най-вече и туризма, най-вече, разбира се. Да. Да смятате за какво става дума, нали? Що му цена на този хотел, това е най-ефтиния хотел, може би, 180 евро на вечер. Пристигаш ти от ефтиния хотел и чакаш да видиш как е завършил матч. Не, и се регистрирам на рецепция. Ти казва, вие сте господинът от България. Викам, кажете, има едно много важно съобщение за вас. И аз викам, какво е то? Те казвате ми, ето, вашия отбор е победил с 1-0. Аз, разбира се, въобще не осъзнавам какво значи, те нещо може да има и аз викам, окей, чудесно, то наистина е 1-0 за ЦСКА, чудесно, нали, успокоен съм, защото както съм малко луд, не съм бил много спокоен в самолета, да не би да паднат или нещо такова, те вземат да бият. Така, след това същата вечер отидох още в хотела, в който беше застрелян Поли Пантев. Това е, какво да ви кажа, Аруба това е едно островче с площа на младост. Горе-долу 4-те младости, толкова прави Аруба, 190 квадратни километра, толкова му е площа. В него има точно два града, столицата Орания Стат и втория по големина град, примерно Арубския Пловдив, на другия край на острова, който се нарича Синт Никлас, Свети Николай. Това са двата града, другото са селца или предградията на столицата на градовете. Един наистина е много китен и много спретнат остров. И където, между другото, за Аруба също се разказва, че е първата страна в света, купена от мафията. Там два италиански клана, Каруана и Контрера, са си накупили имоти. Но това вече са изпрани пари, нали, в смисъл. Не се стреля така на острова, както на други страни на Карибите. Нали, това да не звучи като че си противореча в началото, като казват, че нали, се отличава от другите острови. Вече изпрани пари, така нататък и там си карат спокойно старините. Та отидох до хотела, той е примерно на 5 минути път. Това смятате, кой е един 20-хиляден град, кой. Какъв беше този хотел? Лъскав ли беше? Най-лъскавият хотел в Аруба. Той беше от веригата Сонеста. Това е една световна верига. 2 години по-късно го купи веригата Ренесанс. Вече се стана Ренесанс. Сега може нещо. Знаете как е? Както, примерно, Шератон в София не е Шератон вече. Да. Този Гранд Хотел София стана Радисън. Сега вече Интерконтинентал. Нали? Редовно често се променят вече се променя собственост. Но най-лъскавия на остров. Най-лъскавия, той е така един голям хотел с басейн долу, с стъклени асансьори, много баровско място и много скъпо, разбира се. Седнах там на някакви маси, отидох вечерта, когато вече беше пълно с попинали посетители, такива весели и развеселени, след като цял ден са карали сърфове, водни колела, яхти. От хотела направо се влиза в морето по един канал. Има специален канал, който свързва хотела с Карибско море. В смисъл минава под шосето и се отива в морето направо. И така общо взето. Благодарение на външния си вид, така можеш да твърдиш, че си шведски турист, защото си по-русоляв и си наок. Тогава още по-русоляв, както повече коса. За разлика от другите българи, които сме от по-тъмната окраска. Разкажи за този случай, защото наистина е много забавно как събираш информация по този начин. Сега, за да разкажа за този случай, трябва да разкажа първо предисторията. Защо въобще, как започнах въобще с тези превъплъщения. Всъщност, началото идва някъде от 83 или 4 година, последните ми години като ученик. На морето вече, когато започнах аз и моите приятели да ходим сами на море без родители, една вечер, примерно, седим двама-трима души на Созопол. Те и тримата сме руси. Седим на Созопол, знаеш, социализъм, затварят рано заведението в 10 часа, бирата студена само за чужденци, за българи топла. Идва келнер и започва да ни говори на немски. Нито един от нас не знае немски. Обаче аз нещо се усещам, че ни взима за германци и нещо ни пита и аз
Аз не, че знам немски, мога да броя до 10 и знам думата бира. И му казвам, дай бия бите. Моля, 3 бири. Да. И след малко той носи 3 бири, които точно отдалече се носи пуш, излиза, нали, като студените бири, като отвориш. Нали, излиза нещо като дим от бутилките. Да. И тогава вече разбрах, че просто той ни е взел за германци и само по тази причина ни е сервирал студена бира. И така решихме цяла вечер, нали, да не говорим много, се правихме на германци и тогава за първи път толкова количество студена бира в ресторант съм изпил в България. Така беше, нали, хората на наша възраст си спомняте. Да, И нали, тази реплика от оркестър без име, Шемецака, той е стоп. Това е безсмъртно, това е показване, това е един от символите на онова време. Така. И от тогава аз започнах да се правя на германец, въпреки че не знам немски. 3-4 години по-късно бях улетен на Слънчев бряг, където реших така. Сега това на Созопол стана съвсем импровизирано и случайно. Още няколко пъти се получаваше, обаче все импровизирано. На Слънчев бряг веднъж реших да се направя на германец и да се поръчам бира, това го реших предварително и бях уличен. И не само, че бях уличен, бях наречен прост селянин. Моят познат, който беше с мен и знае малко немски, повече от мене във всеки случай, каза, че и у нас, че и продавачката не знала добре немски, но малко по-добре от мен. И тогава ми стана ясно, че всичко става импровизирано. Това хрумва на момент, ти като журналист ще го разбереш. Човек всичко импровизация. То ти идва на момента. Ти не го мислиш как ще. Тоест, аз не съм мислил. Дори аз като отидох там, честна дума, аз не съм мислил в хотела на Аруба, като отида, че ще се превъплатя в шведски турист. Аз отидох там да видя какво става. Аз не съм знал, че ще седна на маса. Ще изпие. Просто е така на минутата, така дойде и най-подходящо. Като отидох в хотела, така се завъртях. Повикаха ме даже, като ме видяха, че съм от тая. Аз бях по къси дъщета, вече съвсем лято, с някаква шапка. Уморен, защото слязал след 10 часа от полет от Амстердам. Изглеждаш подпинал, въпреки че не бях пил нищо. Поканиха на маса. Откъде си? От Швеция. И аз викам от Швеция и така съвсем случайно. И така започна на здраве. Почерпиха ме дори за добре дошъл с някакъв коктейл. И така, как сте, що сте, какво е тук, не знам си какво. И така поне разказаха как е станало убийството. След да науча от хора, някои от тях са били, се вика пред очите им. Той е убит пред самата рецепция. Той е влизал отгоре и те отдолу са го дебнали. Те са знаели всяка неговата стъпка, са го следели. Там асансьора е стъклен, те са го видели, че се качва горе и са взели изходна позиция. Ти писа за това във вестник. Да, писах за това, да. Разкажи малко по-подробно какво ти разказаха тези хора, освен че са го дебнали. Въобще какво е случило това убийство? Сега, по принцип, това, което научихме, това вече беше накрая, в последния ми ден, вече полицията даде една пресконференция. И заподозрените бяха идентифицирани като с фамилиите Раданович и Пипунич, граждани на Словения. Нищо повече и до сега не се знае нищо повече, поне официално за тях. Тези хора постоянно са били подирите на Поли Пантев. Той е ходил на Аруба, после на Доминиканската република, после обратно на Аруба и те подир него са следващите полети. Което вече колегата Христо Кьосев, който дойде 2 дни след мен, си замина 2 дни след мен, това вече той го научи. Да. Неговия последен ден, че Поли Пантев е имал намерение да си направи пластична операция на острова. И да изчезне от радарите. Там се прави. Това са места, където се правят пластични операции и изчезваш. Обаче, същевременно това, което аз чух сега, дали е вярно, не знам, аз цитирам само това, което съм чул, че е дошъл да гледа карнавала и е заснет от камери на карнавала и там е забелязан. И е забелязан на карнавала на Аруба, което, ако е така, разбира се, това е една голяма глупост, защото зор, нали, за карнавала. Направи си пластична операция и пропусни един карнавал. Направи си пластична операция и цял живот ще ходиш по карнавали и никой няма да те знае кой си. Ще бъдеш под името Джон Питърс или Жан Дюпиер или Иван Петров, най-лошия случай, и това е. Тоест, той елементарна грешка допуска, като оставя да бъде заснет от камерите на карнавала.
И да бъде видян на Да острова. бъде видян. Вероятно. Вероятно. Друго нещо много интересно, че камерите на хотела, които са заснели убийството, разбрахме, че не са работили точно тогава. Сега дали това е случайно или не, Това не никой е не било знае. случайно. Може би, но не може да го докажеш. Как ще го докажеш? Всичко е възможно. Във всеки случай, човека го убиха. Така даже имаше отменени посещения на Аруба. Имаше отменени резервации. И даже се бяха видяли в чудо. Аз се опитах така да разговарям с управителя на хотела. Въобще не пожела. И съвсем нормално, разбира се, защото кой управител на хотел би желал да разказва за убийство в неговия хотел? Той би искал да хората да забравят колкото се може по-бързо за това. Да не говорим, че на Аруба се издава един-два туристически такива вестника. Тях нямаше и дума за това. И особено след убийството бяха пълни с някакви реклами за почивки с Аруба, всичко друго, но не и за убийство, което си е напълно нормално. Това подкопава такова нещо, подкопава доверието в този остров. Разбрали се защо, не знаем, до днен днешен не е разкрито убийството и не се знае кой го е поръчал и кой го е извършил, но разбрали се защо беше поръчал. И това не е. Предположенията са, че е свързано с наркотрафика, ти го каза. Да. Защото имаше кражба на един магазин, там на един склад в Благоевград, 600 кг, лятото на предишната година. Но това вече повече, нали, знаят вече колегите, които се занимават с вътрешни истории. Те са по-наясно, не се разбра, разбира се, нищо не е ясно, но човекът е убит и това. Това е най-неприятното. От една страна, че ако е извършил престъпление, то не е бил осъден, не е бил убит. От друга страна, нали, не се извършва така. Това е лош начин за извършване на правосъдие. На трето място и не на последно, че това нанася някаква вреда на остров. Да. Може да и бизнеса. Разбира се. Да, това е имало. Там има много хора. Там почиват страшно много хора, американци. Там има вили, където се почива по принципа timeshare. Знаеш, там един точно определен ти можеш, нали, в един период от 1 до 15 юли да си там, нали, на тая вила, тя е резервирана за теб. От 15 юли до 30 юли за други хора и така нататък. Много е развит туризма на този остров. Така че това е. Но пак повтарям, да се върнем на темата, нали, която най-много те интересуваше за шведските туристи по въплъщението. Това е спонтанно. Не може да си мислиш, че сега ще отида, ще се направя на шведски туристи, ще направя всичко възможно. Да. Просто моментното хрумване в зависимост от обстановката. Може и грешно да се окаже. Хрумването при мен до сега не се е случило да е грешно. Може и да се случи някой ден. Помогна ли ти тогава? Помогна ли ти като се представи за част от по-развита нация, отколкото сме ние? И различна от убития там човек, който е бил българин? Предполагам. Нямам представа. Във всеки случай не е добре на такова място да отидеш и да се представиш за български журналист още от самото начало. Да. То е ясно. Не, защото те разказаха, тук убиха някакъв руснак ли беше, украинец ли беше. Даже никой от тия хора не се сети, че от България. И аз така викам, аз четох, че бил от България. Даже един американец каза, България ли, вика, има ли такава страна въобще? Нали? Да, разбира се. Някакъв фермер от Айдахо, откъде ще знае къде има България, нали? Така. Да речем. Така че във всеки случай не трябваше да се представя да казвам, че съм български журналист. Не там, не и на Карибите, не и на този менталитет, а все пак смея да кажа, че познавам този менталитет. Аз 4 години от живота ми съм прекарал в Куба, което също в Карибите, и менталитета там е малко по-различен. Да. Какъв е? Разкажи тези хора. Разкажи ми малко за тях. За кои? За хората на Карибите ли? Да. Сега, по принцип, хората на Карибите, сега те са, по принцип, много... голяма част от тези хора са така наследили много от Европа, с изключение на Хаити. Да. На Хаити, където преобладава водуизма, и в части от Куба преобладава водуизма. По Карибите има, в много страни от Карибите, включително в Куба, има един такъв много образован елит. Много образован елит, който е завършил, който е обучен или в Испания, или в Щатите. Говоря за Куба до идването на Фидел Кастро на власт, в останалите в други страни сега.
Да. Или пък са обучени или в щатите, или в бившата метрополия, нали, Великобритания, Франция и не знам с какво. Но в същото време те са, има много дисциплинирани и работливи хора сред тях. Но в същото време те са и хора на живота. Те, нали, просто за тях без купон е немислимо. Няма начин. На Карибите е немислимо без купон, най-малкото с този, при наличието на такъв климат, при наличието на такива природни дадености. Например, което най-много ме очуди, аз категорично отказах да го направя, в хотела, в който бяхме настанени на Аруба, имаше басейн. Аз не мога да вляза в този басейн, при положение, че само оттатък шосето на 50 метра е плаж. Да. И то най-хубавите плажове в света. И аз, който съм отраснал в Куба. Нали, знам, че там дори да има кули, те не са наблизо. Да. Най-голямата опасност е да настъпи някоя морска звезда. Даже си извадихме, с Христо Кьосев извадихме една морска звезда, а той пази снимки с нея. Така че това пак са си хора, много, много интересни хора са, но човек трябва да види и изпита тази обстановка. Там, разбираш, както свети слънцето след обед, изведнъж там мрака пада много бързо. Към 6-7 часа и така бързо се смърчава и това е тропик. Да. Започва нощния живот. Да. Представяш ли сега какво име на хората по Карибите, като няма нощен живот? Защото в Европа хората минават и без нощен живот, дори и в Испания. Дори в страна като Испания, като в Италия също могат да минат без нощен живот, но Карибите е по-тежко. Без нощен. Ти си в И, момента. и пак не заради мързел. Не заради мързел, а заради просто невероятните природни дадености. Там комбинацията е невероятна. Сигурна съм, че така гледала съм много снимки. Сигурно е друго вече, като го усетиш и лично. Но стори ли ти се тогава, като беше на Аруба, че не си дадат много зор да търсят извършителя? Може би защото искат бързо да се забрави за престъплението, може би защото българските власти не натискат и не искат да знаят и те какво. Какво беше твоето усещане? И моето усещане е сега, че искат, според мен не искаха бързо да се намери, но същевременно искаха да се приключи по най-бързия начин този въпрос и да бъде забравен. Разбира се, това е напълно нормално. Все пак да не забравяме, че това е холандска отвъдморска територия, която се управлява от Холандия. Да, има голяма степен на автономия, но се управлява от Холандия. Например, външната и политика се направлява от Холандия. Yeah. И все пак голяма част и от политиците им, от техните политици, аз видях министър-председател, защото аз в деня, в който пристигнах, на другия ден беше националния празник на Аруба. Обелянето в самостоятелна отвъдморска територия. Министър-председателя беше бял и рус, синеок. Половината министри високи, бели и руси хора, нищо общо с Карибите, но това си живееш хора на Аруба. Те си жители на Аруба и граждани на Холандия. Така че това е моето впечатление. А българската държава изобщо не е натискала, не е искала по-бързо разследване. Самата тя не е разследвала и не е помагала и не е съдействала. Нямам представа, това не мога да кажа. Това наистина не знам. Във всеки случай, знаете, че те няма как да го кажат, освен официално на пресконференция, какво е поискал българската държава и какво не е поискал. По него не ми е известно дали е искал или не. Предполагам, че се иска, защото все пак български граждани не убит. Освен това беше и 2001 година. Все още правихме нашите крачки към Европейския съюз. Да се надяваме, че искрено аз се надявам, че са полагани всички усилия, за да не вземат да ни забавят. Ти в момента си в Брюксел, където си кореспондент на Клуб Z. Разкажи малко за мерките, които се взимат там против епидемията. Как се чувстват белгийците от тези мерки? Ти самия как се вижте сега, мене не ми е особено приятно, но не би ми било приятно и в България, но пък от друга страна, като човек европеец и дисциплиниран и живееш в сърцето на Европа, щом такива мерки се взимат, очевидно има нужда от тях. И предпочитам да се подчинявам, вместо да не се подчинявам. Липсват. Например, липсват ми много неща. Аз живея на площад Люксембург в Брюксел. Това е площада на който се е Европарламента. Да. Има едно кръгово на самия площад Люксембург, където е бирария до бирария. Има 5-6 бирари. Да. И това вече 3 месеца от средата на ноември някъде не работят. Да. И е много неприятно. Особено пък всеки четвъртък е претъпкано с народ, защото тогава е ден на промоции. Да.
А бирата си е националното питие в Белгия. Нали? Хората вече, особено след като работят. Сега и тук имаше протести срещу мерките, имаше арести и така нататък. Но властите си знаят работата и властите казват, че няма да се подчинят. Колко строги са мерките? Колко строги са мерките? Заведенията не работят, какво друго не работи? Така, заведенията не работят. Каненето и ходенето на гости е забранено. Така. Вече 3 месеца. Изключение имаше само по Коледа. Може да отидеш на гости на самотно живеещ човек, ако е близък роднина. В магазините, нали, хранителните стоки, се спазва дистанцията от минимум метър и половина. От вчера заработиха фризьорските салони, които бяха затворени през ноември. Но само те не работят, примерно там маникюрите, педикюрите, салоните за красота, те не работят. Само фризьорските, но с условието между двама клиенти да има, между оставането на един клиент и сядането на друг, да има 10 минути пауза, за да може да се почисти. Строги са мерките, така сега тук имаше няколко купона, разбиха няколко нелегални купона, дори някъде покрай нова година беше се случило, заловиха един унгарски депутат, евродепутат на гей купон. Сигурно сте чули. Това гръмна целият свят гръмна с този. Но точно така, Сайер. Беше хванат там, или представител на партия с хомофобски уклони беше хванат. Той е от управляващата, Йожеф Сайер, той е от управляващата партия Фидес в Унгария, на Виктор Орбан, и един от вносителите на поправките в Конституцията, че едно семейство е съюз между мъж и жена. Изведнъж него го залавят на един купон и то в опит да избяга чисто гол. Лицемерието в политиката знаем, че е безкрайно. Това вече мене не ме интересува. Въпросът е, че се действа и на нарушителите не им се разминава. Да. Децата ходят на училище? Децата ходят на училище. Даже това от мнозина се посреща с очудване, тъй като много други хора работят от дистанция. Ние, журналисти, също работим от дистанция. Например, в Еврокомисията от миналата пролет не сме влизали в Еврокомисията. Брифингите всеки ден са онлайн, нали, само за акредитирани журналисти. Сега в Европарламента можем да ходим. Аз много обичам да ходя в Европарламента, ама там пък повечето заседания на комисиите са по видеото, в формата на видеоконференция, така че и това обезмисля ходенето, защото целта е да отидеш да понесеш някое заседание на някоя парламентарна комисия, да разговаряш с себе. Нали, но сега повечето вече са под формата на видеоконференции. Другото, което не е много приятно, но очевидно е наложително и затова аз не го оспорвам и няма нужда да го във времето с това, са забранените поне до 1 март маловажни пътувания в чужбина от Белгия. Брюксел е на 160-70 км от Люксембург, една прекрасна страна, където мой добър приятел живее, където обичам да посетявам, така да се разходя просто. На 70 км от Холандия, аз много обичам да отида до морето в Холандия и така най-малкото да го съзерцавам. А и Холандия е една чудесна страна. Нямам тази възможност. Надявам се скоро да приключи това. Да. И да отворят и прекрасните магазинчета за шоколад, които са така моя най-хубав спомен. Отворени са магазините за шоколад, ама няма дегустация, както имаше преди. Ясно. Даже има и take-away, нали, има заведение, в което можеш да си вземеш храна за навънка, но нямаш право вътре да ядеш. Трябва да излезеш навънка, за съжаление. Сега, аз исках нещо да добавя, да се върна на Руба и шведския турист. Всъщност това не ми е единственото превъплъщение в шведски турист. Още няколко пъти се получи, то съвсем така, пак импровизирано. Пак с такава цел. Сега, например, един път в Испания се наложи да бях шведски застраховател. Не турист, шведски застраховател. И така успях да снимам смачканата кола на Кардам, синът на Симеон. Да. Грях ми на душата. Той си отиде преди заедно. И той катастрофира. Тежко беше в кома, колата му беше смачкана, успях да я снимам. Минах покрай застрахователите там.
Обясних им, че съм от Швеция, нали, на един развален английски си говорихме и те ми разказаха как някакъв български принц катастрофирал и искам ли да ми покажат това. Да викам, да, разбира се. И не само, че успях да я снимам, ами успях да я продам на 2 испански издания от тези светски снимки. Ти съвсем по парашката си действал в случая? В случая, да. Не, първо публикувахме, аз тогава вече работих 24 часа и публикувахме снимките първо в вестник 24 часа и след това продадох на испанските издания, нали, така съвсем колегиално, защото хората ми казаха, че там имаше струпани журналисти от много издания, испански, които казаха, че не могат да влязат. Викам, аз ще се опитам. Влязох и те се възхитиха. 2 издания поискаха снимки. Да, продадох, но с условието, след като бъдат публикувани в моята медия, тогава така се и получи. Друг случай, това 2008 година, 2004 или 2005 в Либия по време на процеса срещу медсестрите ме взеха за шведски дипломат тогава. Между другото, нека да припомним и тази твоя роля. Ти си един от малцината журналисти, отразявали процеса в Либия срещу българските. Не сме малцина, напротив. Много бяхме, сменяхме се периодично. Това съм го отразявал само 4... Които следеше процеса от началото до края. Не от началото, само 4 години. Добре, 4 години. Okay. Но има колеги, които от самото начало го следиха до самия край. Аз го следях до 2005, след като напуснах Вестник Труд и повече не го следях поне от място. Нали? Да. При едно от ходенията, ти спомняш си сигурно, че дипломати от Европейския съюз ходиха, следяха. Да. Бяха в залата и разбира се, там се играше номера с нали, с скърбящи родители на починали деца, някои на които нямаха нищо общо с починалите деца, бяха докарани на масовка, налитаха на близките, спомням си, опитаха се да налетят на бащата на Ашраф, палестинеца, който беше подсъдим, и аз застанах пред него. Дойде един полицай нещо и аз му казах на английски, че така аз съм дипломат от Швеция, ако обичате, не закачайте човека, той е с мен. Да. И така, слава Богу, поне ако съм го отървал наистина от тези идиоти, защото това са наистина идиоти, не са нормални хора, бих се радвал. И още случаи има, просто аз някакси в момента не се сещам. Защо си избра Швеция? Защо Швеция? Ходил ли си в Швеция, първо да питам? Бил съм преди 20 години, също преди 21 години за първи път. Защо Швеция? След като бях разкрит тогава, както ти казах, на Слънчев бряг, ми дойде на акъл, че все пак има хора в България, които знаят немски. Да. За това ще е по-неутрално да кажа, че съм от Швеция, защото едва ли нямаме шведска езикова гимназия в България, малко хора знаят. Да, намериш шведско говорящ в България. Да, дали не така за Швеция, може да бъде и Холандия, да речем, айде в Холандия много хора говорят немски. Така че викам, за Швеция ще мине така доста добре и за това. Иначе бях Швеция, да. Бях на един семинар за журналисти, 20-дневен, преди 2000-та година в края. И мога да ти кажа, че това беше едно от най-хубавите ми посещения в чужбина. То преобърна представата ми за северните народи. Тъй като бях израснал, както и мнозина, ти си спомняш легендите, как северняците колко студени, неучтиви, неприветливи хора били. Напротив, северняците са най-дружелюбните хора на света в Европа. Шведът е толерантен, възпитан. Случи ми се дори да попитам нещо, къде се намира в Гьотеборг и да ме заведат в това място. Да ме заведат. Да. Съвсем учтиво, много добре се отнася, стига да правиш като тях. Защото тогава си спомням много добре, бяхме една група журналисти от Източна Европа и една колежка от Русия ли беше, от Украйна ли, не помня вече. Един неделен ден стоим и чакаме да пресечем улицата и свети червено. Никакво движение на коли. И колежката тръгна да пресича и един швед я дръпна отзад и посочи светофара, че е червен. Да. Шведите са много така, не обичат, дори като няма да не правиш като тях. Да. Правиш, че като тях си добре дошъл. Да, спазването на правила. И си добре дошъл, независимо от етнос, от цвят на кожата, от всичко. Добре си дошъл.
просто обичат да покажат страната си, обичат да покажат колко е уредено, колко е така добре направено всичко в света. Но искат това да се уважава. Да. Не можеш да си показваш простотията там. Да, напълно разбираемо. И мисля, че това е причината, спазването на правилата е причината да са толкова напред с материала, толкова по-напред от нас. Макар, че са горе-долу сравними с нас, те са 10 милиона души, да, територията им е огромна, но са много, много напред с демокрация, икономика и всичко. Да. Великолепна страна, даже там имаше, дори там се стигна и до абсурди. Такива абсурди имаше, те отпаднаха лека по лека, Да. но те много обичат да казват, че нещо е типично шведско, typical Swedish. И, например, даваха следния пример. Дошъл някакъв сомалиец с 4 си жени в Швеция. И 18 деца, и абсолютно за всяка жена и за всяко дете получава надбавка. Викам, как, нали? 4 жени в Швеция, нали е забранено? Викам, Швеция е забранено. Но той пристига с толкова и това е заварено положение. И не е типично по-шведски да му се отнемат парите. Но ако той се разведе, някой от тези 4 жени няма право на шведска територия да вземе четвърта. Да. Щом е дошъл с тези, това е заварено положение и не могат да му нарушат правата. И нали се сещаш колко такива злоупотребяват? Да, предполагам, да. Колко такива злоупотребяваха и бяха принудени с течение на годините да променят тези правила. Да. Защото това лесно се разчува. Да. Особено сред тези, които смятат да се възползват. Сред особено недобросъвестните хора, които смятат, искат да отидат, за които Европейския съюз е само средство за получаване на пари, без да положиш никакви усилия. Точно така. Момче, благодаря ти много, беше много интересно. Благодаря ти, желая ти хубав ден и скоро да отворят хубавите бирарийки в абсолютно. които в България можеш да пинеш една биличка вечер. Ай. Благодаря ти, чао!